Запитвали ли сте се някога как е възможно да се инсталират хиляди километри стоманени релси с почти перфектна прецизност, способни да издържат на непрекъснатото преминаване на товарни влакове от стотици тонове и високоскоростни композиции в продължение на десетилетия? Зад всяка железопътна линия стоят не само метал и камък, а един високо координиран индустриален и строителен процес, в който участват мащабни стоманодобивни заводи, тежка техника, системи за високоточно измерване и специализирани човешки екипи. В това видео ще извървите целия път на релсата. От нейното производство в металургичните заводи до окончателното й монтиране на терена, преминавайки през контрол на качеството, високоякостни заварки и милиметрични настройки, които определят безопасността и издръжливостта на цялата железопътна мрежа. Процесът на производство и монтаж на железопътни релси в голям мащаб започва в сърцето на стоманодобивната промишленост, където минералните суровини се трансформират в високоякостна конструкционна стомана. В големи металургични комплекси желязната руда, заедно с редуциращи агенти и специфични добавки, се топи в високотемпературни пещи, които значително надвишават 1500 градуса по Целзий. На този етап химическият състав на стоманата се регулира с изключителна прецизност чрез автоматизирани системи, които дозират елементи като манган, силиций и хром, повишаващи механичната устойчивост, дълготрайността срещу износване и толерантността към циклична умора. Спектрометрични сензори непрекъснато анализират разтопения метал, за да гарантират, че всяка партида отговаря на строги технически спецификации. След достигане на желаните металургични свойства, течната стомана се излива във форми, които й придават първоначална форма, генерирайки заготовки с правоъгълно сечение. Тези нажежени детайли веднага се прехвърлят в пещи за термична хомогенизация, където престояват при контролирани температури, за да стабилизират вътрешната си структура. Тази предварителна обработка е ключова за избягване на неравномерни вътрешни напрежения, които биха могли да причинят деформации или микрофрактури по време на следващите фази на формуване. Впоследствие горещите заготовки влизат в мощни линии за валцуване. В тези съоръжения комплекти от закалени стоманени ролки прилагат прогресивни сили, които намаляват дебелината на материала и го удължават по контролиран начин. Докато преминава през различните станции, профилът на стоманата постепенно се приближава до характерната геометрия на железопътната релса. В междинните етапи ролките модифицират напречното сечение, за да разпределят равномерно вътрешните усилия, избягвайки концентрации на напрежение, които биха застрашили структурната цялост на крайния продукт. Компютъризирани системи регулират натиска, упражняван от всяка ролка, и коригират скоростта на подаване в реално време според показанията на сензорите за деформация и температура. В последната фаза на валцуването релсата придобива своя окончателен профил с горна глава, проектирана да издържа на директния контакт с колелата на влака, централно стъбло, което предава вертикалните натоварвания, и широка основа, която разпределя теглото към поддържащите елементи. По време на този процес струи вода под контролирано налягане отстраняват повърхностните слоеве окиси и помагат за регулиране на температурата на стоманата, предотвратявайки локални прегрявания. Лазерни измервателни уреди непрекъснато проверяват праволинейността, ширината, височината и симетрията на профила, изпращайки автоматични корекции към хидравличните системи на ролките при засичане на минимални отклонения. След формуването релсите все още запазват високи температури и остатъчни вътрешни напрежения. За подобряване на механичните им свойства те преминават през процес на контролирано охлаждане, последвано от специфични термични обработки. На този етап се комбинират бързи охлаждания с фази на умерено нагряване, което повишава повърхностната твърдост, подобрява устойчивостта на износване от триене и оптимизира поведението при повтарящи се натоварвания. Тази обработка позволява на релсите да издържат милиони цикли на преминаване на тежки влакове, без да се деформират значително.
След термичната обработка индивидуалните релси се подготвят за съединяване в непрекъснати участъци. За целта те се подравняват с милиметрична прецизност чрез системи от водачи и оптични сензори, които гарантират, че краищата съвпадат перфектно по геометрия и позиция. Процесът на електрическо съпротивително заваряване нагрява краищата на релсите чрез ток с висок интензитет, докато металът достигне пластично състояние, което позволява неговото сливане под налягане. Резултатът е здрава и хомогенна връзка с механични свойства, еквивалентни на основния материал. След заваряването, автоматично оборудване отстранява излишния материал от съединението и полира повърхността, за да няма неравности, които биха могли да предизвикат удари или вибрации при преминаването на влаковете. Всеки заварен участък се подлага на строг качествен контрол. Ултразвукови и инспекционни системи откриват евентуални вътрешни дефекти, невидими за невъоръжено око, докато камери с висока разделителна способност изследват повърхността за идентифициране на пукнатини, пориозност или геометрични несъвършенства. Случайни механични изпитвания проверяват устойчивостта на опън, повърхностната твърдост и способността за издържане на натоварвания при натиск. Само релсите, които отговарят на всички технически параметри, преминават към логистичната фаза. Паралелно с производството на релсите се подготвя теренът, където ще бъде инсталирана железопътната линия. Естествената почва се уплътнява на слоеве, създавайки стабилна основа, която ще служи за структурна база на железопътната система. Върху тази основа се полага слой от зърнест материал, съставен от натрошен камък с контролиран размер, който изпълнява функцията да разпределя натоварванията, да абсорбира вибрациите и да улеснява оттичането на водата. Този зърнест слой не се фиксира твърдо, което позволява на структурата да се адаптира леко към движенията на терена, без да губи стабилност. След разпределянето на зърнестия материал, специализирана техника нивелира повърхността с прецизност, регулирайки наклоните и височините съгласно проектните планове. Вибрационни уплътнителни машини консолидират подложното легло, създавайки здрава, но еластична база. Върху тази база се поставят траверсите, които действат като напречни елементи, отговорни за поддържането на правилното разстояние между релсите и за прехвърлянето на натоварванията към терена. В модерните проекти най-често се използват стоманобетонни траверси поради по-дългия им експлоатационен живот и способността им да издържат високи натоварвания в продължение на десетилетия. Поставянето на траверсите се извършва чрез автоматизирани машини, които ги позиционират на редовни интервали, спазвайки строги геометрични допуски. Всеки елемент се подравнява спрямо оста на пътя, гарантирайки, че крайната геометрия на трасето е съобразена с радиусите на кривите и наклоните на проекта. При ремонтни дейности се използват и предварително изработени панели, които обединяват релси и траверси в модули, инсталиращи се бързо, което намалява времето за прекъсване на железопътната услуга. След като подпорите са подготвени, стоманените релси се разгръщат върху трасето. При мащабни проекти се използват участъци от непрекъснато заварени релси, които се развиват прогресивно от специализирани влакове. Това оборудване позволява полагането на сегменти с дължина от стотици метри по непрекъснат начин, намалявайки броя на съединенията на терен и подобрявайки гладкостта на движението. Релсите се насочват ръчно или чрез хидравлични системи, за да легнат върху всяка траверса в правилната позиция. След първоначалното поставяне, релсите преминават през процес на термично регулиране. Тъй като стоманата се разширява и свива при температурни промени, е необходимо релсите да се опънат или фиксират в специфичен топлинен диапазон, за да се избегнат последващи деформации. Хидравлични устройства прилагат контролирани сили, които компенсират тези вариации, гарантирайки, че пътят запазва своята геометрия дори при екстремни климатични условия. На този етап релсите се фиксират временно, докато се инсталират окончателните системи за анкериране. Постоянната система за закрепване се състои от подложни плочи, еластични подложки и метални крепежни елементи. Плочите разпределят натоварването към траверсата, докато подложките намаляват вибрациите и шума. Клипсите или болтовете държат релсата здраво на място,
като същевременно позволяват малки надлъжни движения, които абсорбират термичното разширение, без да повреждат структурата. Всяко закрепване се монтира с калибрирани динамометрични инструменти, за да се осигури равномерно притискане по цялата линия. При фиксирани релси се преминава към финото подравняване на пътя. Подбивни машини повдигат леко комплекта от релси и траверси, докато уплътняват зърнестия материал отдолу чрез контролирани вибрации. Този процес регулира височината, напречното нивелиране и надлъжната праволинейност на пътя с милиметрична точност. Жироскопични и лазерни сензори регистрират всяко отклонение от проекта, позволявайки незабавни корекции по време на операцията. След като геометрията на пътя е прецизно регулирана и релсите са правилно позиционирани върху траверсите, започва етапът на окончателното съединяване на самия терен. Целта е индивидуалните участъци да се трансформират в непрекъсната структура, способна да предложи еднаква и стабилна повърхност за движение на големи разстояния. В сектори с лесен достъп и контролирани условия се използват машини за контактно-реактивно заваряване, които прилагат ток с висок интензитет върху краищата на релсата, докато стоманата достигне пластично състояние. Под контролирано налягане, двата края се сливат в една част, създавайки хомогенна връзка, чиито механични свойства са съпоставими с тези на оригиналния материал. В участъци с труден достъп, остри криви или зони, където не е възможно придвижването на тежка техника, се прибягва до алуминотермитно заваряване. Този метод използва силно екзотермична химична реакция, която произвежда разтопен метал, способен да запълни пространството между предварително подравнените краища на релсата в огнеупорна форма. След завършване на реакцията и втвърдяване на материала, формите се отстраняват и излишният метал се премахва чрез оборудване за рязане и шлифоване. Впоследствие повърхността на съединението се полира със специални инструменти, за да остане перфектно нивелирана с профила на релсата, избягвайки нередности, които могат да генерират удари, вибрации или концентрации на напрежение при преминаването на подвижния състав. След приключване на заваряването на всички участъци, започва фазата на техническа проверка на цялото трасе. Инспекционни превозни средства, оборудвани с ултразвукови системи, преминават по линията, за да открият евентуални вътрешни прекъсвания, микропукнатини или структурни дефекти, които не са видими на повърхността. Като допълнение се използва оборудване за геометрично измерване, което анализира параметри като междурелсие, напречно нивелиране, надлъжно подравняване и регулярност на профила на търкаляне, сравнявайки всяка стойност с границите на допустимо отклонение, установени от железопътните стандарти. Когато бъдат открити повреди или отклонения, екипите извършват точкови корекции по релсите, баласта и закрепванията, за да отговорят на стандартите за безопасност. След корекциите пътят остава подготвен за експлоатация под взискателни натоварвания и условия. Когато последният участък е заварен и геометрията на пътя е регулирана в рамките на милиметрични допуски, процесът не само приключва един инженерен обект, но и консолидира инфраструктура, проектирана да работи десетилетия под екстремни натоварвания и променливи климатични условия. Всяка инсталирана релса представлява сбор от технически решения, качествен контрол, термични обработки, прецизни подравнявания и високоякостни заварки, които заедно определят безопасността, ефективността и експлоатационния живот на железопътната мрежа. Това, което на пръв поглед изглежда като непрекъсната стоманена линия, всъщност е резултат от сложна индустриална система, в която всеки етап влияе пряко върху надеждността на железопътния транспорт.